Отново е пролет, което означава, че е време да се срещнем с новия флагман в серията Galaxy S на Samsung. Става дума за Galaxy S5, а това ще направим в поредица от клипове, които ще публикуваме през следващите няколко седмици, всеки от които ще е насочен към различни аспекти на устройството. Първото видео е посветено на дизайна на бързината, която в Galaxy S5 приема различни лица. В визуално отношение корейската компания запазва основните черти на Galaxy S4 и прави някои промени, които изглеждат дребни, но всъщност не са. Страничната повърхност, например, вече набраздена вместо гладка, което подобрява захващането на телефона, а ръбът е издигнат малко над екрана. Това го предпазва при поставяне с лицевата част надолу, но освен това носи полза и при полагането на екранен протектор. В ръката телефона се усеща солидно и много удобно, което се дължи на комбинацията от тегло на корпуса, използвани материали и форма. Най-голяма е промяната в задния панел на устройството. Той е с особена текстура, която имитира перфорирана кожа и има специално матово покритие, което буквално залепя телефона към ръката, а освен това не задържа никакви отпечатъци. Отзад са поместени новите 16 мегапикселова камера и сензор за пулс, които са заобиколени от ефекта на луминиев кант, но за тях ще стане дума в друго видео. Под капака откриваме слотове за microSD и microSIM карти и батерията с капацитет от 2800 мАч. Увеличение в сравнение с използваната в Galaxy S4 2600 мАч батерия. Върху долната страна на задния капак има специално гумено уплътнение, което предотвратява проникването на вода и прах, но за това също ще говорим в друго видео. Предната страна на телефона е изцяло покрита с стъкло Gorilla Glass 3 и отново съдържа 3 бутона за управление – централен и 2 капацитивни. Левият от тях вече служи за достъп до мултитаскинг меню, а не до настройките, както е в досегашните телефони на компанията. Продължителното натискане на централния бутон вече отваря функцията Google Now. Върху страничните повърхности откриваме същите елементи, които има и Galaxy S4. Жак за слушалки, инфрачервен предавател в горната част, бутони за включване и контрол на звука съответно върху дясната и лявата страна и micro USB 3.0 порт в долната част на телефона. Той е покрит с капаче, което спира навлизането на прах и вода. Като цяло имаме дизайн, който запазва лесно разпознаваемите и характерни за серията Galaxy S черти, но ги вгражда в по-ергономична и удобна за използване нова форма. Промяна има и в новата версия на интерфейс TouchWiz, която изглежда много по-модерно и изчистено в сравнение с предишното издание, а вградените приложения са получили освежен външен вид, който залага на основни цветове и неизчистена типография. Например, иконите за бърз достъп до различни функции в падащото меню вече са поместени в кръгчета, а по тях са фиксирани 2 допълнителни бутона, които не могат да се променят от потребителя. Единият осигурява достъп до функцията S Finder за търсене в телефона с опция за прилагане на различни филтри и до Quick Connect за бързо споделяне на съдържание с други устройства. Така, например, лесно можете да прехвърлите снимки или видео към намиращ се в близост телевизор. Променена е и организацията на страниците на основния екран. Ако искате независимото от активния екран винаги да имате достъп до няколко най-важни приложения, активирайте функцията Toolbox, която показва върху екрана меню с 5 връзки към избрани заглавия. Има и опция в най-лявата част на екрана да се показва приложението My Magazine, което осигурява новини в различни категории и апдейти от социални мрежи, но ако нямате нужда от него, изключването става лесно. На своя ред приложения като Scrapbook, S-Translator, S-Note, Polaris Office и така нататък не са инсталирани по подразбиране в телефона, но могат да бъдат изтеглени веднага в случай, че имате нужда от тях. Включен е и специален детски режим, приложението за който също се изтегля от сайта на Samsung. Той позволява на родителите да определят до кои приложения и съдържания в телефона им има достъп детето, да зададат дневен лимит на времето за използване на телефона и да получат достъп до магазин за детски приложения в различни категории. Има приятен интерфейс и различни вградени функции за рисуване, снимане с прилагане на ефекти и запис на глас, и модулирането му до забавни резултати. Стигаме до бързината. Galaxy S5 използва един от най-бързите мобилни чипсети в момента. Това е новия Qualcomm Snapdragon 801, чието 4 ядра могат да работят с максимална тактова честота от 2,5 ГГц. Допълнен е от високопроизводителен графичен ускорител, който няма да се оплаши и от най-сложната 3D графика. В комбинация с Android 4.4.2 телефона работи изключително бързо, но това съвсем не е изненадващо при този впечатляващ хардуер. Скорост не липсва и при трансфера на данни. Galaxy S5 е втория телефон след Galaxy Note 3, който поддържа технологията USB 3.0, а това позволява супер бързото прехвърляне на данни към и от съвместим компютър. В безжично отношение положението не е по-малко впечатляващо. Смартфонът поддържа LTE категория 4 мрежи,
които му дават възможност да изтегля данни със скорост до 150 мегабита в секунда и да изпраща такива със скорост от 50 мегабита в секунда. Прилага интересната функция Download Booster, която е в състояние да изтегля големи файлове едновременно през LTE и Wi-Fi мрежа. И не на последно място, има съвместимост с най-бързия безжичен стандарт Wi-Fi 802.11ac, който разчита на технологията MIMO за светкавичен трансфер на данни при връзка с съвместим рутер, като оборудва телефона с две Wi-Fi антени. Наистина впечатляващо, но не забравяйте да сте с нас и през следващата седмица, когато ще обърнем повече внимание на новата 16-мегапикселова камера в Galaxy S5 и на иновативните възможности, които тя предлага.